Аз им казах, господа другари и червени сини, ще има полеви съдилища и ще има 72 часа извънредно положение и ще ви събера 500 бандита в един малък селски стадион са. Толкова са. И ще бъдат осъдени и ще изплаша бандитите, а не бандитите да плашат цял народ от 7 милиона и 800 хиляди души. И да се случват такива престрелки, работи? Някой тогава? Питам, реагира ли някой? Не. Когато тая робска психика продължава и върлува в душите на хората и в ежедневието й, бита им ще бъде такъв, какъвто е днеска.